Аз съм тук с един мой приятел, днес ще играем Clash Royale и започваме. Тя да пусна звукът е. Okay. Имаш и това, бе? А? А, имаш и това. Да. Ето, виждате, сега съм. 2-2 батл. Чай, ето. Така, нищо не виждам. Е, виждате моя, сега ще видите на профил моя приятел. Я, включи се в моите приятели, бе, човече. Включи се в моите приятели. Чай, сега ще направя приятели. Майка. Майка. И континуум. Здравейте. Това е турбо. Да. Приятели имам! Няма ни ме мене, бе! Моя ме пишеш, ма! Я... Чакай, бе! Ти го направи! Ти го направи! Connected! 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 Са... Виж! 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 Първи на куп! Виж! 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 А ти няма да... Ти не мога! Калине! Виж първия на... от моите приятели на... 11-та арена! 11-та арена! Ооо! Първия ми е 11-та арена, което е много яко! Мамо, отиваме в градинката! Добре, тук. Ще отиваме тук, където са сточ. Ми аз в момента гледам! Е, ето, е, чай. Е, просто ти играй. Чай. О, вижте! О, джема! О, са си звезд. Я. Бате, я отиди тук. О, ще малко ще има. Ще има и си спечели с нова неща. И здравейте. Ще играя една батъл. Чакай ме, бе. Гледай клип. Да. О, видя
видяхте ли? Егати даунхил, къде е даунхил? И тук. Да. Не сте ти бил тук. И чакай. Не го я пора да си кажа. Ти профила. Вижте, аз на нея съм голямо про. Прото на всички игри. Про. Моя приятел се казва Калин. Аз съм VAR360. А, скрин. Но, айде, чакай бе!